Аз давам всичко за другите, кой от каквото има нужда, но не ми се връща. Сигурно има и други от вас в подобна ситуация. Други от вас, които цял живот мислят за другите, грижат се за другите, винаги се насрещат за другите и винаги поставят себе си на второ място. Ако ние не обръщаме внимание на себе си, първо на себе си, ако ние не се грижим първо за себе си и за собствените си нужди и за собствените си желания, тогава как може да го очакваме от другите? Ако ние не показваме уважение към себе си и ако не се обичаме и ако винаги сме на второ място, защото първо трябва да помогнем на другите, то познайте какво. Ами съдът всеки ден ни доказва, че това е именно така. И ако години наред правите едно и също действие и естествено получавате едни и същи резултати, но ако тези резултати не ви харесват, то тогава какво трябва да направите? Променете действието. Обърнете внимание първо на себе си. Обичайте се.